Здравейте, аз съм Китодар Тодоров и съм радетел на идеята за мустак и на мустака като такъв. Тук искам да дам съвет как да си отгледаме мустак. Знаем, че хората се раждат без мустаци. Мустака е нещо, което трябва да се отгледа, нещо, което трябва да се развие и всеки трябва да подаде малко усилие за това да си създаде мустак, защото мустака не става от само себе си. На времето хората, прабългарите са нямали усти, а ние знаем, че българският геном е един от основните 8 генома на цялото човечество. Тоест, българският геном оттам е започнало цъфтежа на човечеството като такова. И от тази гледна точка, прабългарите като древен организъм са нямали усти, а са имали мустаци, с които са пълзяли по земята и са обирали микрочастици, които са попивали след това през кожата и така организма се е захранвал с така необходимите планктон, тъй като българите са живяли по моретата и са яли, плували са сред водата и планктона се е полепвал по мустаците и след това през носа и през кожата се усвоява в тялото и по този начин прабългарите са се хранени. От там и това удоволствие на хората да ходят на плаж, да влизат в морето. Това всичко доказва, че в началото хората, т.е. прабългарите, не са имали усти, а са имали мустаци, с които са се хранени. Значи, хубаво е, ако се случи, разбира се, да ви се роди едно бебенце с такива мустаци, да го целунете по мустака и да кажете, ето го това момиченце, вижте какъв хубав мустак има, или момченце, ако е още по-добре, мъжка рожба с огромен едър мустак, се роди 2 кила и половина, казвате, и това вече добива друг смисъл. Но ако детето се роди без мустак, какво правим тогава? Хващаме го за кръчето и го потапяме в кофа пълна с пирони, кърпици, кавари и малко сол. То се изприщва и след което с шкурка се обработва мястото, където трябва да проникнат мустаци. То, разбира се, може да се избере от родителите. Най-често, разбира се, ползваме това място над устата за мустак. Но то може да е тук, може да е тук, има модерни, хубави форми за мустак, където може да си сложиш мустак на ушите, може да си сложиш срамен мустак, може да си сложиш на коленен вал, както го наричаме. Това си е мустак на коляното. В сгъвките може да си сложиш мустак. Там се шкури до кръв и след това се впръсква машинно масло, което се забърква с щипка, бял ранец и мечо грозде. Мечо грозде специално може да се намери в Родопите, там около Силистар. Ходите в гората и търсите мечки и когато намерите мечка, преследвате и тя винаги ви води до източник на грозде и това грозде всъщност е мечото грозде, което се използва за тази тинктура, която след това трябва да стои около 20 до 30 години на слънчева светлина и още 20-30 години на лунна светлина. И след като е придобила лунната енергия от този квадрат, който говорих преди няколко часа, с тази вече тинктура детето се маже около слъполочията и по този начин започва да расте косъм. Този косъм той се нарича първак. Това е първия косъм на детето и от този косъм започват да стават разклонения, бръкчетата им се реждат, за да не цъфти и с тези разклонения се късат, засаждат се в купичко от кисело мляко и памук, хубаво напоен с спирт и олово и там се засаждат тези косъмчета да натъжат, така да придобият сребрист цвят и това вече е нещо с специална губерка и се вклиняват в меката част на детската кожа
И по този начин детето започва вече да има, нали, окосмяване около устата. Това, разбира се, става някъде на около 60-70 годишна възраст, когато детето навърши 60-70 годишна възраст. И чак след това, нали, почва да си става естествен мустака. Нали. Той го първо трябва организма да свикне с мустака. Често има случаи, когато организма отхвърля чуждото тяло, нали, защото то е чуждо в крайна сметка. И по този начин трябва да пробваме, нали, с косми на наши близки роднини първо. Нали. Режем, да кажем, от дядото, косми, пробваме, ако не стане. И така, нали, до 200-300 години човек в крайна сметка може да се окосми хубаво и да има мустак, който да си поддържа с отвари и с билкови, нали, тинктури и такива неща. За още много информация, както и за много любопитни и симпатични факти, посетете страничката на Movember във Facebook. Movember BG.